Почина 2-годишно дете, за което имаше съмнение, че е малтретирано от собствената си майка. Близо 22 дни лекарите се бориха за живота му, но настоянието му се е влошило, научи Нюз 24. Малката Севда беше приета в интензивно отделение на Умбал Свети Георги в много тежко състояние. Тя беше с черепно-мозъчна травма, фрактури, увреждания на белия дроб и следи от ухапвания. Първоначалната версия на майката е, че малката е изпаднала от налеглото, изпаднала в безсъзнание и тя се опитала да я свести, като я захапала няколко пъти. Според лекарите, извършили първоначалния преглед на детето, травмите не потвърждават разказа на майката. Те смятат, че детето е било малтретирано. В момента и Ише все още е в ареста, след като и на втора инстанция магистратите се съобразиха с доводите на държавното обвинение, а именно, че тя е виновна за състоянието на детето.